А пък иначе е Самкет фирмата. Те са инфлиенти Самкет. Няма ни да тъжим за хоспа да. Значи стигаш и знаме хоспа, един хоп след геймплея, който е намерение си не стира с другия. Явно са се един от сигнал. Също е. Не, знаеш. Минава през гейтвея на Петконет, на Булзарския гейтвей на Петконет, като още един хоп. Стига и най-добрамното стига до хоста. Е, това е хоста. И след това защо ще хъркаш? Защо ми спираме продължават си това? Смисъл, при какви ситуации трябва да бъркам това начин? Нещо това си е път може. Ами що, и си имам пин по нея. Ето е толкова. Явно се да. И що не се работи? Така, ти да си доставим? Да, пакета се знам, къде да работи. И, къде да се работи. Някой,